милиончета да се усвоят през наши хора, едни наши фирми да гуснат едни проценти и всичко да е точно. Преди всички тези факти, виждам точно умишлено да се пречи на ЦСКА, умишлено да се унищожава от правителството. Значи, естествено, при положение, че фирмата ТАН-АС от 2009 И най-важно да отбележиш, на ЦСКА се помага най-много. Или ме потърсена отговорност. Не, и никой не ги търси за нищо. Значи ти ако не си платиш 5 години данъци, ще ти дойдат частни съдии изпълнители, ще се запорира всичко, ще се разпродаде на публични търгове и изобщо никой няма да те пъсне за снима. Ще си оставиш на улицата. Френски ли сте, италиански ли сте, немски? Френското правителство не ходи по бежанците при Меркел. 5 години ти даде да натрупа 10 милиона Ние долара. да губим България. Губим България. Ми, че ако ги беше натиснал така, че ТАН-АС пари не са имали, не е вярно. Взимали са. Но просто никой не ги търси тези пари. И по този начин се трупат. И че в един момент тия дългове се пука балона и така. В същото време фирмата ТАН-АС в периода дойде в ЦСКА и с идването с ЦСКА взе покупка на София, което е поръчка за 50-60 милиона годишно. Само за покупка на София. Извън това взеха покупците Дадени базите на червено знаме на приуникална зала. в Либия, но аз други международни доставят воли за България. В всички общини, управлявани от ГЕРБ, кой чисти? Там. Тоест там се наливат едни стотици милиони всяка година при господата Борисов. В същото време на тях им се позволяват да трупате и дългове да водят ЦСКА към умишлен фалит, защото това нещо е умишлен фалит. Значи ти не можеш всички разходи да ги пишеш в ЦСКА, а всички приходи си ги пишеш в Титан, защото точно това е правилно 5 години. Парите от Жуниор Мораш къде са? Парите от Зико къде са? Парите от Гранден къде са? Те не са постъпили никога в ЦСКА. Парите от Спас Делев. Значи сега Сашо Тодоров повдига въпроса за парите от Анисе за Ботев. Не, момента това с Ботев е страшен случай. Първата се повдига въпроса, че по договор Ботев дължи 50% от следващия трансфер на Анисе. И Анисе Ботев, както знаем, подава по договорът за едни доста добри пари. И съответно господата Томов и Тодоров започват да чакат Ботев да им преведе процента, който е дължим по договор. В следващия момент се оказва, че в договора всъщност не е предвидено тия пари да се платят в ЦСКА, а е предвидено да се платят в някаква офшорка, където те са и платени от офшорка. Само че тази офшорка си е на Пернишки. Тоест вие казвате, че Титан си играе с ЦСКА, иска да го съсипе и Там 5 години позволява това. правителството 5 години гледа си интереси и нищо не прави. Факт. 5 години ги гледаха с интереси и нищо не правиха. Как се правят откровени източвания на клуба и кражби от клуба. Кой като падна от вас, кой дойде тук, Титан и циганите? Точно както бяха протести срещу господин Борисов, нашия кавички премиер, така, кой беше пръв на площад Народно събрание да го защитава? Димитър Борисов. Буддийските канони бяха Няма какво да говорим. Фирмата там 5 години беше оставена, точно от същото това правителство, със същия премиер. 5 години беше оставена да прави каквото си иска и да краде безогледно клуба, защото ти не можеш да реализираш 20 милиона счетоводна загуба. 20 милиона, 2012 мисля, че. При положение, че в същата година си продал Яни Сико за милиони и половина евро в Корея. В същата година си продал Жуниор Морайс, играл си в Лига Европа. Облигата за ЦСКА, като ти на Герена Продал си за още там имаш вече не помня жандармерия кой, в в същата година ти имаш около 10 милиона лева приходи от трансфери са. И ти отчиташ 20 милиона загуба, как става долу? Какво си похарчил? Къде са отишли тия пари? А не е сериозно. Мисля, това просто са кражби. И през цялото време държавата е гледала с интерес и нищо не е правило. Какъв вариант да се носи отговорност от държавата за това, което се случва? Естествено, държавата носи абсолютно пряка отговорност за това, което се е случило. Именно за това, че чрез своето бездействие е допуснал изобщо да се стигне до тази ситуация. Футболният съюз в интерес на истината също носи отговорност по същия начин, защото футболният Значи съюз като всяка иска година... размери от него да си вземе 20 лева държавата, ще си ги вземе на момента и от тебе, и от него. Нали, като е за 10 години 11 милиона, кой виновен? Много ясно, че държавата.
Значи от мен от тебе ще си вземе 20 лева, където ми дължиш. А тук ще ходиш, ще ги вземе. А тук за 10 години 11 милиона. Кой виновен? Аз не съм виновен. 10. Кой виновен? Ама ние приходът кой ми се така? Защо сте приоритетни промисли? ПФС е също история. Значи, идват и за лиценз Гърнето. Така, ти му кажеш, драго Гърне, ние лиценз на теб не можеш да дадем, защото ти тук системно не плащаш никъде нищо и крадеш. Оправи си нещата и тогава ще дадем лиценз. Ако на Гърнето още 2009-2010 му беше казано това, Гърнето нямаше да прави всички далавери. Ето, всички лицензионни комисии на ПФС от 2009 насам носят абсолютно пряко отговорност за случването с ЦСКА. Защото те няма начин да не са виждали какво се случва с парични потоци, че видимо не са правилни. Че от клуба не постъпват пари, в същото време клуба започва да продължи някакви странни хора, някакви странни суми. Идват някакви количества дела от Фици, Коефа, от Миква и само папата не ни е съдил. Но не е ясно, дали той няма някакъв път ще каже, че има да взима някакъв процент от нещо. И в футболни си също гледат Нило Хиали, Нило Хиали. Всичко е точно. То аз мога да мисля да се обединяваме, какво няма да обединяваме, да не ми търсят трите звезди, ЦСКА и всички. Ние зависи, нека да видим как се развива това. Аз в момента какво да се финансираме прибързо. Но нещо, което трябва да се случи, е на виновните за настоящата ситуация да се реши наказателно отговорност. Говорим основно за господата в Перник, двамата, и на тези, които ги доведат. И футболния съюз, който през цялото време допуска всички безобразия да се случат. Защото футболния съюз е малко като БНБ при банките. Както БНБ носи всяка отговорност за КТБ и за случките в КТБ, въпреки че там никой не им е търси. Гледахме Иван Искров и Лукиални от Мириса. След КТБ, нищо, че ще ядат там 1 милиарди в нищото. И футболния съюз същата работа. Лицензионната комисия, това е работа всяка година да проверява животството на клубовете и да види дали всичко е наред. Тя 5 години казва, да, всичко е наред, ама то не е било наред. Вчера на пресконференцията казах, нас ни наказаха заради не знам какво са ги наказали. Те са всички там, какво са ги наказали? Ако правим доказване на тези Не, значи те нещата в ЦСКА няма се оправят от това, че Гърнето ще гледа затвора. Но това ще да кажем една морална утеха за всички, които обичат ЦСКА, за да се види, че има някакво възмездие с всичките идиоти, които доведат до тази ситуация. И в същото време това ще е някакъв урок за бъдещи управленци. Не само в ЦСКА, и в други клубове. Защото тива безобразия, които случват в ЦСКА, се случват и в други места, просто в друг размер и на някои места просто още не са дръмнали бомби. Това не означава, че няма същите неща и на други места. Но всичко това трябва в някакъв момент да се сложи някакъв ред, някакви правила, когато някой направи някаква такава конверсия, той да си носи отговорност. Защото не може да триваш отбор, който в България подкрепя, просто за да си направиш някаква дребна далаверка с някакви португалски ментета. Защото това се случва лицето в Тенгариня, за него това е класическият пример, който излезе за решение този ден. Значи, той Янчев, капитан на ЦСКА по е казал, кацаме от лагера, идваме да представяме на армията и защо разбираме, че имаме много играч в Тенгариня. Влизаме в съблекаването, там ни казва, това момче тук е Тенгариня, той ще играе за ЦСКА с номер еди който. Какъв е този Тенгариня? Кой го иска? Никой не знае кой го иска този човек. Той изведнъж ще ме купи в съблекаването и казва, той ще играе нещо, защото е наше момче. И по-същия Тенгарини иска 1 милион. Само, че кой му подписал договора? Защо бе? Въобще някога е викан този човек в ЦСКА. Това никой не знае. Уличите имате героя. Чичото, що се кара? Не знам. Защо се кара? Нещо се ядота. Колко ще е фокус? Колко е най-малкият жал, 100 Това взимаш само лиценза, бе, знаеш колко много ясно. Какво ме интересува? Това е история. Каква е история? Те ни унищожиха, искат това е история. Да си почваме 5 години да играем малко кръжно. Ако нещата трябва да се стабилизират, не е чак така. Но 4-5